става? Се те видя. И го сказвам. Много ми е приятно да ви се казвам. Аз съм голям фен, наистина. ЦСКА! Май, значи. Знам, значи. Просто ти тук в тази България. Ой, бе, са ти избягали мачовете? Мачове. И мачове работа. Нема мачове. ЦСКА, Флевски, всичко. Знаеш ли ние го гласим? Това е положение. Ама вие ги гласите мачове? Не ги гласуват. Чакайте. Аз добре ли разбрах смисъл така? Ма вие на вашите мачове ли залага? Много ясно, че залага, ти къде живееш. Тогава казвам, че се навириш толкова много. Що се нервирам? Пратих един мой човек да вземе една топка с подписите на ЦСКА на всички легенди. Мислих да му дам 3-4 хиляди евро, обаче топката открадна. Това да не се ядосам. Ти няма ли да се ядосаш? Аз колекционирам хиляди глупости на то и на то. Не знам. Айде, ставайте да си ходим, че съм ви взема. Чакайте, господин Карош, извиняйте. Слушам. Дали може един автограф? Абе, така да си... Айде, бе, как се казваше? Това не се казва така. Все симпатични хора сме се събрали тук. Айде, момчета, айде, защото съм на трибуната. Много благодаря. Добре, само не разбрах. Ще дадеш толкова много пари за една топка. Толкова много пари за една топка и тя след 5 години ще струва 10 000 евро.